Ето четеш тези редове, храброст да стигнеш до края. Пътищата към истината са много и понякога се налага да ги извървиш всичките. Нека Тангра те дари с воля и мъдрост. Зная, че най-доброто от Камко брат живее в ума и сърцето ми, в твоите също. Той имаше власт над хората, ала тя не му беше достатъчна. Искаше власт, безпределна като степта, ала тя, степта, граници няма. Скитащия се из степта е свободен като стрела, изстреляна на посоки от тетивата. Какво е за скитащия, която и да е власт, да дори и властта на Ювиги хан? О, Тангра, светъл образ, страшна сила, баща на моите бащи и майка на моите майки. О, владетелю на земята и небето, прародителю на всички води и морета, о, вечни господарю на човешките съдби, прости ми и не ме лишавай от милостта си. Съберете боилите, синовете ми призовете, чуйте думите ми. Аз, Ювиги ханът на Велика България, Кубрат, реших днес, в тази година, годината на кучето, да раздам пасищата между илханите, моите синове. На вратата ми похлопва старостта. Както похлопва рано или късно у всеки човек, роб или господар. Тангра ме дари с 5 сина. 5 наследника ми даде. Синове мои, дадох ви всичко, що се полага. Но сега, когато ви напущам, искам да ви оставя най-скъпото. Вижте народа как напира пред голямата порта. С този народ стигнах до тук. Аз го водех и той ме водеше. От него не се делях цял живот. И още нещо искам да ви кажа. Опитай се да ги счупиш, да ти вига силите. Нека и другите да опитат. Подайте ми една стрела. Да, така е най-лесно. Запомнете, разделите ли се, и вашите сили ще бъдат колкото на тази самотна стрела. Но хванете ли се един за друг с яките си братски ръце, никой никога няма да ви победи. Нашият народ е жилав, смел и верен. Отвърнете му и вие с вярност и обич. От този хълм, на чието рамо свети оруквата с българския лъв, от камъка му надживял царете, от прогласа му вдъх, земя и кръв, ти поглед устреми във вековете, да видиш не владетелите, не по златата на техните корони, не слънцето на шлемове и брони, не бурята на ратните коне, а пътя, който в брави труд проправи,
а он е стръмен, страшен, кръстен ход на този, който те под плът направи човек на простосмъртния народ. Чуй, съвременнико, конницата, конницата, тътен, 13 века грохот кръстопътен, чуй Създателя и който се изправя на конеца от вихри, Аспарух. Аз влизам в бой с Великата империя за правото да бъда твой, земя, като изгубен бащин край, намерена от розбите на Тангра и Гърма. Как дирихте през пясъчни пустини, през речни прагове и гладна степ, как спалищата жажда за родина прегазих Дунав и целунах теб. И ето ги, синеят равнините, бръздят реки разискрен чернозем, и с шлем от сняг на стремена граните стои като Кобратов конник Хем. Изправям се и с мълниите споря, разкрилят бури моите рамена, но ще ти дам и име, и история, и плочи с вековечни писмена. Аз меч и дух ти посвещавам с речество и отпечатан в клетвената пръст. В тебе ще остана в целия си ръст завинаги. Прегръщам Отечество. Аз провъзгласявам новата държава със знамето заводено в пръста. Нападналите в тая битка слава, на живите венеца на честта. Тя с всички векове ще разговаря и пряко смърт, горнило и възход ще носи името на моя род, написано с мълнии. България. Аз, простосмъртният, който реди тези записки, нямам право да съдя богоравния владетел, но си позволявам да отбележа, че Тервел няма намерение да покорява славяните, а иска да ги спечели на своя страна, да се съюзи с тях без бавене. На вечни времена той нарича държавата империя и е прав. По размера на земите тя е колкото Византия. Юви ги хан Тервел, даряваш царски корони, превеликият и богоравен наследник на Кобрат и на сина му Аспарух, славният продължител на рода Дуло, кесар на Византия, отново е тук. Тежко е да си син на велик баща, на хан, чийто земен път е постлан само с победи. Чувате ли как желязото дълбае камъка в мадъра?
Всеки удар е знак, който прескача в бъдещето и носи славата на днешните ни дни. Ако някой се опита да стори зло, било той и самия император, нека помисли 1000 пъти, защото накрая оценявам аз и въздавам награда или наказание по моя справедливост. Помнете, аз, Ювиги хан Тервил, като вярвам в справедливостта, казах: признавам земите, които хората на славянските князе са орали. Войната не е щедра към никого, дори когато е справедлива. Блясъкът на златото заличава обещанията и клетвите. Властта е ценна само когато я имаш, а не когато я даваш. Увенчаният с върховната власт, питам, само великият бог Тангра и небесата ми подсказват какво да правя. Знам, че нищо не се решава отведнъж. Нямам време да отлагам повече. Войната ми подсказва да мисля за вас, за нас, за всички. Ти идеш отдалече и носиш своите шепи една голяма обич, един голям завет. На смелостта си меча през ветрове свирепи и властната си злоба към всеки враг заклет. Ти идеш като чудо с крилата на светкавица, земята да изчистиш от сълзи и позор. Ти идеш като удар, присъда и на здравица, за чашата да мисли самия Никифор. Чети, Прокопий. Хан Крум, наследник на Ювиги хан Кардам, възприе първо политиката на мир спрямо Византия. За да осигури северозападните си граници, завладя областите държани от аварите. През 809 година обсъди и превзе Сердика. Заповяда да избият войниците и някои от гражданите. Срина стените на града. В началото на 811 година император Никифор Геник организира поход срещу столицата Плиска. Крум му предложи мир. Отхвърли го. На 20 юли навлезе в земите. По пътя си избиваше всичко без разлика на пол и възраст. На третия ден превзе Плиска. Наложи печати на Крумовите съкровищници. От алчност отряза ушите на войниците, които се докосвали до неговата плячка. Заповяда да опожарят престолнината. Крум се обърна към него с думите: ето, ти победи. И тъй вземи каквото ти е угодно и си иди с мир. Исках да го отклоня от разорението на държавата ни, но главозамаян той ми се присмя. Никифоре, наяди ли се, награби ли се, всичко ще си извълваш сега. Мъките ни, кръвта ни, за всичко ще си платиш, Никифоре. Такава главоня сме ти подготвили, че да ти пари, докато си жив. Помортак, ти ще преградиш дървеността на гърлото на прохода. Ти, Драгомире, на река Тича, да вики в тинята. Княже, ти възползвате на забойто, с пешаците. А ти, Маломире, с конницата от север, сечете, да пушек да се вдига. Никифоре, като не щеш мира, на ти секира. Зорята пак се кръсти под блясъка на ножа и весело и страшно изгрява след това.
и включва в своя пръстен Византия тревожна, харизала за чаша най-скъпата глава. Един завет остава с теб да не умира, като Балкана стария, легенди да тече. Тос, който се решава да реже с секира главата на България, той своята сече. Баща ми Крум остави след себе си голяма и мощна държава, готова за война срещу Византия. Ненадейната му смърт смути водачите ни и те не нанесоха готвения удар срещу Цариград. Първата моя задача бе да уредя изострените до краен предел отношения с Византия, особено след поражението през 814 година. Мирните отношения с Византия, установени с 30 годишния договор, бяха спазвани през цялото ми управление. Държавата ни взе да се възмогва. Наредих да се доизграждат градовете, да се строят крепости и дворци, да се издигат паметници на най-верните ми служители и да се поставят колони с надписи. Аз, хана Юбиги Омуртак, обитавайки в стария си дом Близка, издигнах преславен дом на Дунава и като измерих между двата преславни дома, наредих да се насипе по средата могила. Тази могила е всеславна и наредих да направят този надпис. Човек, дори добре да живее, умира и друг се ражда. Нека роденият по-късно, като гледа това, да се спомни за онзи, който го е направил. Името на владетеля е Омуртак, хана Юбиги. Дано Бог да го удостои да живее.